И здравейте хора от YouTube. Ние сме Fire Gaming. И да му пикам, без да иска го затворих. Не съм. Добре, ние сме Fire Gaming и днес снимаме на Minecraft. И съобщаваме за нашия нов канал. Имаме си канал. Ние двамата, Fire Gaming. Не знам той защо е с неговото си име. Но както виждате в чата, да, няма как да видите. Аз се казвам Fire Gaming TV. Той трябваше да се казва Fire Gaming BG. И всичко е размазано на милиони малки парченца. Но все пак работи. И не знам той дали се чува или е звука от играта. Ще разберем в последствие. Така. Ще се разбере. И днес снимаме на играта на годината, всеки я знае, Egg Wars. За тези, които не знаят, сега ще обясним. Egg Wars е една игра като Sky Wars, но обаче с яйца. Ако ви щупят яйцето, не може да се разпълват. Ела да играем. Ето тук. Да, ето тук. Ай, пише има в описанието. Аз влязнах. Така. Избирай отбор синьо. Не мога да влезна. Нищо се тая. Тогава влизаме в розово. Да, розово. Не, или лаво. Хубаво, аре. Аз влязнах лилаво. И е това нашия любим мрак. Това. Смених си името, за да не се бъркате по имената. Не сме с еднакви скинове, аз му го направих тоя. С фото в краката. Да. И започваме. Значи купувате. Виж как падна. И ние го видяхме как падна брутално. Това беше съвсем нарочно, ние сме изключително мръдни. Виж го колко е прост! Абе, вие всички ли са толкова прости в тази игра, бе? Стой. Давай. Строй. Ти отивай! Скачи! Аз отивам да взема айрон. Каляне? Да. Я да видиш, като ти кажа баба Къдра, коя баба Къдра? Я да видиш. Я да видиш да и кажеш, че не това. Казва това, че спална не може да се пуши. Аз бегам от хакера. Да имам. Вече имам 13 диаманта. Откъде пък съм? Бързо идвай, бе, хакера идва при мен и иска да ми вземе диамантите. Върнах се. Тук съм. Жив е там. Така, тук съм. Бързо построй пътеката. Че имам 13 диаманта, 17 диаманта. 13 диаманта. Мале. Бързо. Така. Ние не сме много голями прота само на тази игра, само малко. Пак отказа ми мишката. Мишката ми отказа. Вече имам 20 диаманта. О, ще апгрейдваш. Ще имаш и за 2 апгрейда. Мога да че хакера е тук. Това не е хакер, това. Ето го, идва. Скачай, бързо.
какво направи, бе? Давай! Нямам спринт. Нищо се тая. Бързо идвай. Внимай да не паднеш. Бързо, ето там е диамантен генератор. Ето тук. Имаш за 2 апгрейда, щом имаш 20 диаманта. Апгрейдни го 2 пъти. Yes. Така. Сега аз ще си взема един меч. Дървен. Аз ще снимам и на 5. Ще взема един HDMI кабел и ще може да снимаме на това. На PlayStation игри. Главно. Да. Да се капнем. Опитах да... За втория клип. 20 диаманта ни трябват. Идвай с мене на средата. 20, не 30. Аре, идваш. Ей, тук при диамантите. О, колко много голд. Ради беше убит. Взех 6 диаманта. Искам да си ходя, като имам 6 диаманта, искам да си ходя. Не ми се ходи. То му го блокирах, Абе, мръднил е, дебил! Не ни да построим. Взема пътеки. Глегове. Дай ми диамантите. Аз затапвам от страните, където някой може да... Аз вече имам 5 диаманта. Аз имам 12 диаманта. Фак! Това е зелен! Бата някакъв дойде към мене. Прибирам се. Аз така прибирай се, аз имам 8 диаманта и ти 12. Стават ми точно. Бихте. Не ми да. Да ние сме в нашия отбор, бе. Където около отбора, аз мисля, че сме само в двамата. Пак ли падна? Това е видео на 30 FPS. Само казвам. Той го апгрейдна до края, нашия човек го апгрейдна до края генератора. Мерси, пичага. Аз ще събирам диамантите. Аз имам почти 20 диаманта. Когато отивам да пръшица. Прашица. О, той ми фърли диамант. О, има 20 диаманта. Мерси, пич. Здрав да пораснеш. Фак, фърлях си. Така. Аз се събирам диаманти. За броня и за меч. Аз имам 20 диаманта. И къде не е голд генератора? Аха, горе. Вау, колко много голд. 20 диаманта ни трябва. Аз имам 20... Не, няма го апгрейдвам. Още обсидиан. За яцето. Идват! Ради! Идват! Чупиха ни яйцето. Това беше. Мрях! Мислим това да бъде за този епизод. Това е първи епизод, колкото да съобщим, че е за канала. И... Бай-бай. Не бе. Добре. Бай.